Каква щастлива? Това те гледаш? Само Никола Войводов, брат. Гледай господина Стига. Габриела Антонова, първи клас. Само Никола Войводов, брат. Вие не полагате терапия, вижте колко да ви рисувате. Да видя типа да е. Няма значение. Да бе, това ти казвам, ама детето се е изявило, когато господина е поставил тема за рисуване. А вас ви мързи, а сега бръмси. Първо това за едно на простора качно. Еми да. Ай, не да запене. Виж нещо като русалка. Само че не са русалка. Нощи излезна е Клео, ама Бела що се. Не, помните ли, че по едно време тая Ема се беше направила с такава някаква Ема, а това е Клео. Цеци, къде ви качва мама? Само ти си на село. Да, защото не е правилно. Клео, Ема, само че си на село. Има малко. Има малко Рима, има Рима. И господине, има Рима. Юла. Не да съм така. Хайде да отиваме на там. Али, приготвят се за състезанието. Добър ден! Радваме се, че сте тук по този празник. Какво може да се отбори? Да, това са всичките отбори, Чански и училище. Искаме да ви приветстваме. Отиваме към щанда, после към онзи другия щанд. Ето тук се поспрете малко. Ето на нашия щанд. Елате ми да разгледаме къде. Видяхте си ние можеше да си принесем и нашите купили с народна институция. Я не ще много хубаво. Нашите... Не. Там те гледаме. Играчите сега ще отидем там да ги дарим. Училище сте вие. Кой клас сте учите? Трети. Тук да ви подаря по едно, да видите сегашния пети клас, кой ще бъде. Ние до година ще... Сега следващата държава е Германия. До година ще бъдат други класни. Ама аз ще ви преподавам по безопасност на движението. Да знаете. Хайде, не дайте всичките, нали имаме брошурки, ще ги разгледаме. Хайде, ето там последното, няма. Тук има ли пети клас? Къде е? Го не виждам.
Валете ги. Не се готваше, вижте вода как изглежда, да. Браво! Продължаваме натам. Гърция. Няма да се обърне. Брати, е тук играчките. Право, аплодисменти. Извади ги от пликите и играч. Или няма да играч. Имате нещо да добавите? Италия е работата на Европейския съюз, нейната столица е Рим, където се намира държавата Ватикана. Италианската кухня е една от най-изтънчените и разнообразни в Европа. Браво, браво! Знаеш ли на ти първокласници кой е мер?